Днес е 1 юни, близо 24 500 деца от цялата страна рецитираха едновременно "Аз съм българче" по повод празника на детето. Тази инициатива на образователния портал Академика БГ е без аналог в историята на България. Хоровото рецитиране започна точно в 10 часа в училищни дворове, детски градини, в паркове и на други обществени места. В София амбицията е до година да се кандидатства с инициативата в рекордите на Гинес. Вижте колко много деца, 1200, се събраха на днешната рецитация в Кърджали. Аз съм българче. Аз съм българче и силна майка мене е родила. Това е едно от най-големите училища в Южна България. За да поставят рекорда, учениците извикаха на помощ децата от съседните две детски градини. Броят на рецитиращите беше повече от 1200, защото се включиха и много родители, дошли на този спонтанен празник. В училището учат българчета, турчета, роми и арменчета. "Аз съм българче" е любимото им стихотворение. На мен ми харесва много, защото аз се гордея с нашата родина. Обичам държавата си, обичам града си. Една красива родина на всеки човек, с която се гордее.